Темата България, Европа, демокрацията. Аз искам да поговорим с вас по няколко актуални аспекта на демокрацията днес в България, защото по обяд, по обедната почивка ще мога да ви покажа нашата изложба, която разказва за съдбата на България и на българския народ през периода, когато нямаше демокрация. 1944-1989. Сега ще се спра само на няколко аспекта. Тук говорим за медиите и за свободата на словото. Това беше една от основните ни задачи и цели при промените, които започнаха в България в началото на 90-те години. Свобода на словото и свободни медии. В България по закон, по нормативни актови, можем да кажем, че имаме пълна гаранция за свобода на словото. Имаме плурализъм в говоренето. Никой открито не се опасява, както преди, какво ще говори или да критикува правителството. Но по отношение на истинския плурализъм в медиите, аз лично съм убеден, че сме се върнали малко назад от времето, което ние наричахме зората на демокрация. По стечение на обстоятелства или по икономически и други съображения, нашите медии в голяма степен са корпоративни. Демократичният печат, който беше в апогея 90-те години, вече го няма. Или ако има тук-там някой. Значи аз не оспорвам правото на сега действащите медии, печатни или електронни, че спазват общите принципи. Но тези, които в днешния ден имат сериозни забележки по отношение на това как се развива демокрацията в България, те почти нямат трибуна. С изключение на вашия вестник, който излиза, мисля, че един път на месец, вестник Демокрация, който беше така знамето на демократичната общност в България, с промените отдавна не съществува. Вярно е, че партийните вестници в едно демократично общество така не са масовите и те нямат голямо бъдеще, като така да се наложат над останалите, но все пак без подобни издания в ситуация като България, която още не е извървяла своя път на свободна, демократична, просперираща европейска държава, мисля, че това е една празнота. Каза се, че България е една от най-бедните държави в Европа по отношение на бившите страни от Варшавския договор. И това е вярно. Моето обяснение за това е, че процесите в България не са завършили. Все още се усещат влиянието на монополи. Монопол, казано в най-общата линия, не само икономически. Монопол, дори и в правото, да казваш истината. Монопол, кой ще говори и кой ще обяснява какво е демокрация, също съществува у нас. Монопол върху това, кой ще тълкува историята, все още, за съжаление, е на лице. По отношение на
политическия живот също искам няколко думи да кажа. Аз съм доста притеснен последните 10 години от това, което гледам и слушам като позиция, която се внушава и включително от нашите медии и от много организации, на младите хора да се дистанцират от политиката. За мен това е заплаха за демокрацията. И аз се радвам, че тук виждам толкова млади хора, защото младите хора бяха тези, които също се извървяха или дадаха най-силният тласък по време на събарянето на диктатурата. Това бяха студентските стачки, студентските движения. Забелязва се един отлив, който е понятен с годините. Те не могат винаги да бъдат, имат и други ангажименти свои. Но това, че се внушава на младото поколение на България, че ако то се занимава с политика и лоша или мръсна работа, е опасно и вредно за демокрацията. Ще бъде, мисля, истински демократична държава и проспериращо общество тогава, когато всеки съзнае, че демокрацията е дълг, че политическата му ангажираност или работа на политиката като политик е задължение, призвание и нещо много стойност. Тоест не се смесва обществената работа с икономическия интерес. Гражданското общество. Много говорим, всички съзнаваме за необходимостта в България да бъдат изградени структури на гражданското общество. Имаме много граждански организации. Дори в някои отношения са толкова много, че се смесват и не се и познават от хората. Но в голямата степен не съм убеден, че това са истински структури на гражданското общество. Повечето са създадени изкуствено, комерчески цели или поставени, за да не се развият някои други структури на гражданското общество, още от годините веднага след падането на комунистическия режим. Исках още с това искам да завърша, да поговорим малко. Лично на мен ме интересува вашето отношение на младите хора към политическата активност. Развитието на структура на гражданското общество. Паралелно с партиите. И ще завърша само с една оценка, която може би е също повод за размисъл. У нас казва се у нас, че България има толкова много партии, че това вече ни пречи. Моето впечатление е обратно. Ние просто нямаме стабилност в партиите. Вижте, всеки парламент, след всеки избор се появява някакъв нов субект, който изведнъж. Проследете парламентите как от първото, от 36, от Великото народно събрание до сега, как се сменят поголовно състава. И това не е добро. Той трябва да има подмяна, но тази тотална смяна не говори за стабилен политически живот. Защото, както за един занаятчия е необходимо така доста време да поработи в бранша, за да може да бъде добър майстор, така и за един парламентарист, един политик, трябва доста време да се повърти вътре, за да може да решава добре нещата. А този, който манипулира или който праща политици в парламента, му е най-удобно да ги сменя всеки път, защото докато научат за какво става въпрос, вече пращат други. България имаше стабилни партии, добра традиция в своята следваща история. Не ви ли прави впечатление, че след промените всички традиционни партии, които се появиха, изнъж бяха заметени и всеки път се появяват някакви нови.
Искрено вярвам това да се преодолее постепенно и аз мисля, че доброто бъдеще на България, за доброто бъдеще на България трябва да се получи стабилитет и в политическия живот, в партиите. Защото тогава, когато имаш стабилни партии, стабилни политици, ти можеш да ги прогнозираш, можеш да ги познаваш. По-трудно може да се играе с популизъм, по-трудно може да се манипулира. Та това е, нека да не говоря повече, предполагам, че ще имате въпроси тогава. Благодаря. Господин Райчевски, споменахте за след освобожденска България и вие като историк, но това асоциира в мене, може би, един много ясен пример, много открояващ се пример за сетивността на българина към свободата и демокрацията. И това е, че при формулиране на текстовете на Конституцията, Търновската конституция, България е, така, може би, единствената държава, която категорично заявява, слага текста, че всеки роб, който стъпи на българска земя, трябва да се счита за свободен. И още нещо. Значи, това е един парадокс, ние влезем в историята, но може би за нашите гости е интересно. България след като 5 века и няма на политическата сцена като държава, създава най-демократичната за него време конституция, в която се примахва и втората камара, еднокамерен парламент. Освен това, че всеки, който стъпи на българска земя, става свободен. Забраняват се титлите, привилегиите и ордените със закон. Равноправие на всички вероизповедания, на всички граждани. Евреите за пръв път получават статут да участват в обществения и политически живот. Включително и мюсюлманите и турци. Благодаря. Herr Rajczewski hat dankenswerterweise auf etwas Wichtiges hingewiesen. Dass eben eine Demokratie auch stabile Parteien braucht. Also die englische Demokratie lebt von zwei großen, stabilen politischen Parteien. Die amerikanische Demokratie und die deutsche auch. Aber man kann nicht einfach eine stabile Partei sich wünschen oder konstruieren. Но една стабилна партия няма как просто да си я пожелаеш или да я конструираш. Das hängt auch von den Führungsfiguren ab. Това много зависи от водещата фигура. Also, фигури. Sie kennen die Prozesse in der UDK. Знаете процесите. Die UDK hatte alle Chancen, eine große, stabile Partei zu werden. Можеше да бъде много силна партия. Dann haben sich Kostov, Stojanov und Sofianski zerstritten. И Костов, и Софиянски, и Стоянов се така противопоставиха. Имаше много такива спорове и всичко това пропадна. Heute sind nur die ehemaligen Kommunisten in Bulgarien eine stabile Partei. И сега днес в България само бившите комунисти са стабилна партия. Друга има предвид. Партии с традиции, които имат по-дълъг живот. В смисъл стабилно. Нормално е определена партия да мине назад, да бъде в опозиция, но след години не може да се върне. При нас изпадналите от властта партии просто изчезват след промените. За УДК ще ви кажа, за СДС, но това е частна тема вече, понеже влизаме в историята. Моето лично мнение е, че СДС загуби това на моите колеги, когато коалиция стана партия. Традицията в България последните 80-100 години винаги е било на големи формации, сговор, съюз, еднопартийно управление много рядко в историята на България. Българите са демократични като психология, като традиция, малко индивидуалисти. Те трудно възприемат, когато една партия сама управлява.
И затова в България в добрите години преди войната се управлявали сговор с въобще съюзите. И СДС беше силно, когато беше съюз от 14 партии, аз бях председател на тези партии на демократическите. Когато се превърна в партия, започна да се свива. Една от моите най-големи приятелки от дълго време в България. Да, но ще поговорим за това по-късно. Изголихме се малко. Да, но при всички случаи има резон да кажем, че политическите партии, политическите субекти са също част от гражданското общество. Те не трябва да се, защото изразяват визията за управление на част от гражданското общество, включително и чрез гласоподаването за тях. И в никакъв случай не трябва да се противопоставят двата субекта или двата термина. Просто един изхожда от другия. Имат различни функции. Имат различни функции. Also, ich sag's nochmal, als Demokrat Като демократ muss man verlieren. трябва човек да може и да губи. Und das haben auch in Bulgarien viele nicht gelernt. Но това в България много хора не се научиха. Ich kann ja nicht sagen, wenn ich nicht Karriere mache, Не мога да кажа, като няма да правя кариера, dann taucht die ganze Partei nichts. и просто цялата партия пожертваме и тя изчезва. Ja. Umgekehrt И наобратно, kann man auch nicht eine Partei darauf gründen, не можеш да изградиш една партия на това, dass nur einige Karriere machen wollen. за да може някой да прави кариера. Nicht? Die Partei ist vom einfachen Mitglied bis zur Spitze ein Gesamtkörper. Партията от най-обикновения член до върха в ръководството си е едно тяло. Nicht? Da muss, auch die Führung muss Rücksicht nehmen auf die Mitglieder und umgekehrt. Ръководството винаги трябва да се съобразява със своите членове, както и обратното. Aber dass es das in Bulgarien nicht, noch nicht gibt, Но това, че в България все още го няма, sollte Bulgarien nicht traurig machen. Das sind normale Entwicklungsprozesse. не трябва да бъдем тъжни за това. Това са нормални процеси в развитието. Не чувате ли? Да викаме? На микрофона, по-близо до микрофона. Много Съжалявам, че пропуснах думите на господин Рок, много държах да чуя, но се наложи да изляза. Влизайки искам да се включа в това, което чувам. Тези стропове на господин Речевски за партиите, които са продължително време в политическия живот. Всъщност аз мисля, че голяма част от тази аудитория, най-малко моите студенти, знаят, добре са запознати с идеите на Макс Вебер за професионалния политик. Професионалният политик, както и професионалният чиновник, следва да бъдат образовани за това. В този смисъл училището за демокрация е една от малкото истински възможности човек да научи нещо, което никой друг не предлага. У нас, със съжаление, няма изискване в политиката да влизат хора с познания. Ние, виждайки тези непрекъснати смени, всъщност се нагледахме на хора, които сменят партиите, за да получат облага. И това е съвсем флагрантно направено. Не се изпитва срам или неудобство да излезеш от една партия, да излезеш от друга, защото в България все още се печели политика. Макар че всъщност политиката не се разбира. Макар че всъщност професионални политици в България няма. Но няма и професионални дипломати, няма и професионални депутати, няма и професионални министри. У нас, за разлика от Франция, няма училище по публична администрация, което задължително трябва да завършиш, за да си позволиш да работиш с държавата. И за да те търпят да работиш с държавата. Ние търпим. Избираме новите, защото не са ни излъгали. Такъв народ сме, господин Бров го каза. Чакаме да дойде да ни излъже следващия. Защо? Нямаме образовани политици, но самите ние, като електорати, не сме образовани така, че да държим да знаем кого избираме. И да избираме хора, които ще направят нещо за нас. И най-малкото да ги държим отговорни, след като влязат в действащата политика. Да направят това, което са обещали. Всъщност това, което чухме преди малко, че партията от върха до последния човек е една и съща конструкция, въобще не се отнася в България.
При нас е естествено състояние на духа да напуснеш тая конструкция и следващите избори да се запишеш в следващата партия, която има някакви шансове. И дори да не изпитваш срам следващите 4 години да отидеш в друга партия. Чувството за професионална чест, съжаление, не е ценност, господин Граф, в България. Аус Беров не се знае на български. Аус Беров по призвание, по професия. Протестантската етика казва, че ако човек върши нещо, той го прави по призвание. Той изпитва задължение да даде най-доброто от себе си, а не задължение да излезе и да лъжи, да създаде за младите хора един грешен пример, само и само да прибере едни пари и да изгради собствената си караджейка някъде. И това обществото го толерира. Абсолютно безволно общество. Аз мисля, че трябва да гледаме към нас и пак използвам само тази най-неутрална дума общество. Въобще не искам да говоря за гражданско общество и за неправителствени организации, защото ще трябва да кажа, че няма как да има гражданско общество, като няма обществено мнение. Не знам доколко това е преподавано в университетите, макар че френската доктрина е изключително силна по въпроса. Какво, уважаеми дами и господа, млади приятели, общественото мнение? Дали ми могъл някой от вас да го каже следно? Не е това, което ни натрапва в медиите. Да, кажете, заповядайте. Можете ли да кажете за дума? Общественото мнение се нарича келепир. Няма как да се съгласи, говоря за образование и за наука. Общественото мнение е готовността на хората да участват в управлението. Това е обществено мнение. Общественото мнение е да знаеш, да познаваш обществените процеси и да искаш да участваш в тях, защото не харесваш това, което се случва. Но българина не е да се жертва на полза. Българина иска на полза себе си. Ако може това едновременно да стане с вземането на някаква длъжност или чрез някаква длъжност, добре. Тогава, вероятно да. Общественото мнение е нещо, което ние не разбираме и нямаме. Вероятно ще кажем, както каза господин Райчевски, защото медиите не са на демократичните структури или на обществото. То е защото демократичните структури не са както трябва. То е защото обществото е слабо и няма средства да не позволява медиите да бъдат купени. Ние като фани стар социалистически вид знаем дори кого са купени. И знаем кой на кого за какво плаща. И все пак вкъщи отиваме, гледаме телевизия, четем основните вестници. Какво получаваме от това? Къде е истинското обществено мнение? Извинявайте, това е безкрайно, аз не искам да взимам твърде дълго думата, но все пак искам да кажа, че трябва да работим за създаване на професионални политици. Хора, които по призвание правят нещо. Дали в рамките на една или друга партия, в българската действителност, като че ли, това вече особено много няма значение. Прекрасен би бил модела, двупартийния модел, който познаваме от Великобритания, от Съединените американски щати. Ето вижте, демократите идват на власт и републиканците си отиват всичките. И няма нищо драматично в това. Разбира се, те имат икономическата стабилност да си го позволят. Защото като излязат от властта, те могат да продължават да просъществуват, да живеят достойно, без да се излагат, без да се унижават. Ето, ако си отиде сега Хилари Клинтон, тя ще отиде с цялото външно министерство. И в това няма драма. И там не се говори за политическа метла. Защото това е политическата култура. Те знаят, че така се прави. А тук няма политическа култура, която да задържа духа и да кара хората да се срамуват от това, че ще се пребоят. Напротив, това е някакъв вид модел за поведение. Благодаря. Frau Slavova, Sie haben ja recht. Вие имате право. Wobei es nicht nur professionelle Politiker geben darf, sondern es muss auch jederzeit. Не би трябвало да има само професионални политици. Also der Zugang zum Mandat muss insgesamt frei sein.
Достъпът до мандатност трябва да бъде по принцип свободен. Also in Deutschland sind gerade bei den Grünen heute viele Дори при зелените днес в Германия viele Politiker, die gar keine richtige Ausbildung haben. Много политици, които нямат такова образование. Die haben als Straßenkämpfer begonnen, Те wie са so започнали weiter. като улични демонстранти. Ja. Und beherrschen trotzdem ihren Beruf als Politiker. Но въпреки това владеят своята професия и занимание като политици. Bulgarien hat ja noch gar nicht so viel Zeit gehabt, eine Demokratie zu entwickeln. Но България все още не е имала достатъчно време за да развие демокрацията си. Es kam die Wende, Дойде промяната, dann kam Philipp Dimitrov, после дойде Филип Димитров. aber das waren alles wilde Jahre bis Но това 1997. бяха диви времена. 95. Denken Sie zurück an den Februar 1997, was hier in Sofia los war. Спомнете си за 97 февруари, какво се случи в София. Und das ist erst 15 Jahre her. Оттам са 15 години минали само. Was stellt ein Kind dar oder ein Junge oder ein Mädchen dar, das 15 Jahre alt ist? Какво се случва с едно дете на 15 години? Also seien Sie auch nicht ungeduldig in der Не Entwicklung. бъдете нетърпеливи за развитието си. Sie haben vorher keine demokratische Tradition in Bulgarien gehabt. Не сте имали преди това никакви демократични традиции в България. Sie haben die Verfassung gehabt von Turnhovo, Има, разбира се, Търновската aber Sie hatten конституция, keine richtige Demokratie vor dem Kommunismus. но не е имало истинска демокрация преди комунизма. Wie viele andere europäische Länder auch nicht. Както и в много други европейски държави също. Also geben Sie der Demokratie in Bulgarien auch Zeit. Така че дайте време на демокрацията в България Und seien Sie nicht zu ungeduldig. и не бъдете твърде нетърпеливи. Sie haben schon eine Menge erreicht. Вече сте постигнали доста. Извинявайте, само една бележка, аз няма да се глася, че не е имало. Може би господин Речевски историк, той ще каже повече. Няма как да прескочим годините до 43-та. 29-та до 38-та България е била в изключителен побед. Изключителен побед. И там има демокрация. Има контрол на хората върху властта. Sie waren auch bis zu dieser Zeit, diesem Zeitraum, eine Monarchie. Но до този момент сте били Mit einem Parlament. Aber монархия. Sie waren keine reine Demokratie. Не сте били чиста демокрация. Ja, Kontrolle ja, aber Контролът да. zur Demokratie gehört mehr als nur ein Parlament. Но към демокрацията не е само парламента. Ja. Es gab gewisse Traditionen, ja. Имало известна Aber традиция, да. insgesamt ist die Но като Demokratie, цяло, wie sie jetzt da ist, etwas sehr, sehr Neues. und демокрацията, Frisches. за която ние говорим сега, е нещо съвсем ново и различно. Добре. Други въпроси? Аз пак бих искал да продължа в идеята на този разговор, но малко, ако може да фокусираме този проблем. По времето на тоталитаризма, вие добре знаете, че тогава имаше една такава мисъл, всичко в името на човека. И лицемерието беше толкова явно, че всички знаеха кой е човек. Въпросът ми е демокрацията като че ли, или по-скоро становище, което да го поставя като въпрос. Демокрацията днес като че ли търпи подобно лицемерие. Защото аз сега няма да задам въпроса днес кой е човека, нали би било малко тъпо, но все пак дали демокрацията може да бъде нетърпима към подобно лицемерие, защото може би именно този проблем сега да говорим, че всяка партия идва да облагодетелства някой. Дали точно за това се говореше, че трябва да се създаде гражданско общество, политическо възпитание, където участието в политическия живот
и в структурата на гражданското общество да бъде призвание, да бъде вътрешна потребност и служене, а не то да е единствената възможност за кариера. Всичко в името на човека, както се говореше, това е и демагогия, беше тогава, знаем го добре, и сега говорим всичко в името на демокрацията, но не бива да поставяме знак за равенство между двата призива. Защото демокрацията е труден процес и не е много лесна. Значи тя иска усилия. Демокрацията, за да се осъществява, за да функционира, тя иска усилия от индивида. В някакво отношение е по-големи, отколкото в едно тоталитарно общество, където някои проблеми се решават извън индивида. И демокрацията е отговорност и усилия. И тя постоянно трябва да се... Тези усилия постоянно трябва да се правят. Затова днес сме свидетели в България, понеже не говорим за България, сме свидетели как 20 години след падането на тоталитарния режим изведнъж започнаха да възкръсват образи от миналото, появи се носталгия по някаква осигуреност и гарантираност на индивида, каквато уж имала, защото се позабравиха някои от това. Аз не знам дали точно това беше въпрос на колегата, но така схванах питането му. В името на човека и в името на демокрацията различни са нещата, ако подходим отговорно. Значи, ние не можем да бъдем демагози. Демокрацията в никакъв случай не би трябвало да търпи демагогия и популизъм. Тя е отговорност и усилие. И затова някъде е трудно и някъде не се харесва на места. Благодаря. Заповядайте. Здравейте, аз съм Светлана Стоилова от УНСС четвърти курс, уча европейски. Това, което казахте вие, искам да кажа само, че като студентка четвърти курс, като успешна студентка, мога да кажа, голям проблем в това за гражданско общество, обществено мнение, изобщо за някакво мнение на младежите по повод политиката, трябва да се изгражда с образование, трябва да се изгражда с критично мислене на българите. То ли липсва в момента? Няма никакво критично мислене, всичко се приема за чиста монета и лошото е, че имаме къса памет. Аз специално, като вече преминала близо 16 години обучение, не мога да кажа, че съм имала толкова преподаватели, от които мога да грабна нещо полезно. Голяма част от преподавателите са доста закостенени в своите разбирания. Много са малко хората като вас, които, например, могат да възбудят някакъв интерес в студентите. Това е проблема всъщност изобщо за младото общество в България. Поне според мен. Благодаря. Благодаря ви. И аз всъщност целта на тази инициатива Школа за демокрация беше именно да бъде една платформа, един форум за дискусии, за провокиране на мислене, включително и на критичното мислене. И се радвам наистина и на вашето участие, доколкото зная, вие за първи път сте на тази школа. Ще се надяваме, че ще продължите така с интереса си да присъствате на такъв тип дискусии. Има ли други желаящи да направим коментар? Или да. Може да кажа нещо. Аз се представих първия път, за което се извинявам, което Тодор се казвам. Бих искал да попитам господин Брьоке във връзка с предишния разговор за враговете на демокрацията и с участие от това, което каза господин Райчевски.
Дали не смята, че днешният либерален модел в икономиката, който се налага до голяма степен, не е един от враговете на демокрацията? Also, Freiheit hängt natürlich immer auch vom Wirtschaftlichen ab. Разбира се, свободата винаги зависи от икономиката. Also, wenn ich kein Geld habe, Ако нямам пари, dann bin ich auch kein freier Bürger. не съм свободен гражданин. Dann bin ich von anderen abhängig. Зависи от някого. Aber zur Demokratie passt eben die Marktwirtschaft. Към демокрацията се причислява и пазарът Oder die soziale Marktwirtschaft. или социалният пазар. Das sozial verpflichtete Unternehmertum. Тоест, че фирмите, компаниите са социално обвързани. Das es heute auch in Deutschland kaum noch gibt. Макар че и в Германия все още го няма това. Die entscheidende Klasse sind die Manager, nicht die Eigentümer. Es gibt wenig Firmen, die nur einen Eigentümer haben. Решаващи са менеджерите в фирмите, много малко са другите. Also ich würde sagen, die Wirtschaft kann erst dann gefährlich werden, Бих казал, икономиката, стопанството тогава може да стане опасно, wenn Politiker gekauft werden. ако политиците си биват купувани. Oder wenn die wirtschaftliche Macht und der Reichtum in den Händen weniger ist. Или когато стопанската сила и богатство е съсредоточено в ръцете на много малко хора. Aber ich sehe weder in Bulgarien noch in Deutschland. Но не виждам нито в Германия, нито в България. Noch in anderen demokratischen Ländern. Или пък в другите демократични държави. Eine Gefährdung der Demokratie. Такава заплаха за демокрация. Wenn sich allerdings die Staaten immer mehr verschulden. Но ако продължава или се задълбочава задлъжнялостта, dann werden sie natürlich von Finanzmärkten abhängig. Ще станат държавите зависими от финансовите мерки, които ще бъдат взети. Sie sehen es in Griechenland. Виждате в Гърция. Es ist eine Demokratie. Демократична държава е. Aber die Regierung kann nicht mehr, но ist nicht mehr frei in ihren вече не е свободно в своите решения. Und das Volk auch nicht. А и народа също не. Das Ausland diktiert. Чужбина или външните фактори определят всичко. Das sind Eigentore für die Demokratie. Това са автоголове за демокрацията. Jetzt wollen wir mal weiter.